Сега на това място в Клуб Инвестор, знаете, коментираме пазарите. При мен вече е Цветослав Цачев, Елана Трейдинг. Здравейте и добре дошли. Благодаря, че сте в студиото. Каква беше мантрата тая седмица на пазарите? Какво се случва? Започваме с корпоративните отчети. Така при едно доста позитивно отношение на инвеститорите към пазара. А годината определено стартира много силно. Пазарите са на рекордни стойности. Очакваше се подписването на сделката между Тръмп и Китай, което на практика стана факт в средата на седмицата. И си задаваме въпроса дали това вече не е онази стъпка на купи слуховете и продай новините. Дали следващите няколко седмици няма да видим точно това, обръщането на пазара, след като няма да има вече толкова твитове, нещата вървят към сделка, няма да има постоянно някаква информация колко добре се развиват преговорите и как Америка само ще спечели. Защото това със сигурност е допринесло за половината растеж на американския пазар от миналата година. Той е 25%, така че когато махнем това уравнение от пазара, от тази част от уравнението, тези фактори, тези неизвестни от уравнението, наречено пазар, тогава вече си задаваме въпроса какво ще бута пазара следващите няколко седмици и стигаме тогава до отчетите, до сезона на корпоративните отчети, които трябва да ни дадат следната картина, едно четвърто тримесечие, което може би ще е по-добро от очакванията, от занижените очаквания, но като цяло на годишна база няма да има някакъв сериозен растеж на печалбите и ще видим тези 25% акции, ръст на акциите, как срещу тях стои 0% растеж на корпоративните печалби за периода. Дали тази голяма разлика няма да изиграе също лоша шега на пазара, на инвеститорите, защото... Тоест с едно на ум да подхождаме към пазарите, че може да последва Добрите новини са отчетени. Добрите новини са отчетени. И ако корпоративните мениджъри кажат, че нещата няма да бъдат толкова розови през 2020 година, колкото са прогнозите и очакванията на инвеститорите, колкото е вътрешното им усещане, по-скоро да го кажем, защото, пак казвам, прогнозите бяха занижени миналата година и постоянните по-добри резултати спрямо тези занижени прогнози не е кой знае какъв добър показател. Номинално корпоративните печалби последната година е половина-две, почти не са се променили. По сектори какво можем да кажем за отчетите? Първо ще започнем с банките. Големите банки, тук е една голямата разлика и моето голямо съмнение, че може би нещата не са толкова добри под повърхността. На повърхността са големите търговски банки. Банка в Америка бият с по-добри резултати, най-вероятно и останалите. Merrill Lynch, Goldman Sachs, така нататък, всички ще покажат добри резултати. Изненадата всъщност е, че търговията с облигации доста добре се развива, за разлика от предишните години, но това може би е някакъв нещо, което се случи за кратък период от време, като приходи за тези банки, но те показват добри резултати. Големите банки, по-малките банки, регионалните банки, тези, които не разчитат на търговия с финансови инструменти, на големи сделки, на маржин операции, репо сделки и така нататък, тези, които всъщност обслужват малкия бизнес, тези, които кредитират обикновените домакинства, може би те няма да покажат толкова добри резултати. И ако погледнем борсово търгуваните фондове на тези два сектора, общо банките като цяло и конкретно по-малките банки, ще видим голямо разминаване в цените на акциите. Защото като цяло банковия сектор се представя добре, финансовия сектор, но малките банки са много, много по-зле. Къде са акциите на големите технологични гиганти? Същата работа. Големите технологични компании показват абсолютни рекорди. И вярно е, във вторник и сряда видяхме някакво отстъпване на цените им. Тези от петте големи. Facebook, Amazon, Microsoft, Google и Apple. Тук видяхме първите признаци за слабост от, да не кажа, няколко месеца. Може да е първият знак, че пазарът ще направи тази корекция, която на практика се очаква от много дълго време, защото не е тайна, пазарът в момента е прекупен. И акциите на тези компании са се качили най-много, най-силните. Те ли са първите, които ще, как се казва, канарчето в мината? Не, канарчето в мината са другите, по-малките. Споменах за банковия сектор, по-малкият бизнес, те са канарчето, те не правят нови върхове. Транспортният сектор също не прави нови върхове. Това, което бута пазара, са пет компании, но тези пет компании всъщност представляват
20%, почти 20% от индекса S&P 500, който е от 500 компании. Това са тези, които ги спомена, големите технологични имена. Те правят наистина големи печалби, голям растеж на акциите. И ако те тръгнат да падат, тогава ще видим общо цялата корекция, защото не може на пазара да има корекция или възход, ако тези пет имена не го водят. Да. Какво се случва в Европа? Излезнаха през седмицата данни за Германия. Отчете най-голямата европейска икономика 0,6% ръст на БВП. Предвид, че Германия до сега беше сред най-големият източник на притеснения за растежа и де-факто... Да, бяха спрягани за стагнация. Основателно, предвид индустрията. Но тези данни показват, че нещата не са толкова зле. И ако говорим за следващата половин година, първото полугодие на 2020 година, може би ще видим едно съживяване в германската икономика и германската индустрия в частност. Не съм прекалено голям оптимизъм до германската индустрия, особено за автомобилопроизводството, поради много причини. Но това е нещо, което може да се отрази на българската икономика, по-скоро на българската индустрия, на експортно ориентираните компании, които, макар и малко като дял от българската икономика, но те са много важен елемент в нашата икономика, в нейните темпове на растеж. Така че съм по-скоро оптимист и за българските акции на индустриалните компании за първото полугодие. Очаквам някакви позитивни изненади. Вярно, не става въпрос за много компании. И българската борса. И за българската борса като цяло. Не става въпрос за много компании, но едни позитивни изненади, при положение, че акциите са паднали последните две години и половина. Кога е IPO-то на Телелинк? Нали? Това готвите в момента в Елана? Това е към края на другата седмица. Края. Наближи. Всъщност публичното предлагане е на съществуващи акции. Не се набира нов капитал, но да, компанията излиза на борсата. Ще се продадат част от съществуващите книжа и ще видим един много сериозен технологичен бизнес на борсата. Едно допълнително име, което, освен че е реноме с борсата икономика, то показва динамичното развитие, промяната, която видяхме последните 8-10 години. От старите индустриални дружества и сектори, които са супер циклични, към някой нов бизнес, който на практика за няколко години се разраства много по-силно, отколкото това, което сме обичайно свикнали да виждаме на българската фондова борса и като индустриално производство в страната. Така че годината започва добре и за българската фондова борса. Мога да кажа и няколко хубави неща, примерно за финансовия сектор, който на БФБ е изключително ефтин. Не само сравнявайки го с американските банки, изобщо с всичко в Европа най-ефтините като бизнеси. Има, разбира се, и много скептицизъм по отношение на банковите книжа, на другите финансови компании на БФБ. Но ако 2020 година ни донесе, примерно, някакво увеличение на капитала, разместване на акционерна структура, така че да се връща доверието на инвеститорите, смятам, че може да видим много-много силно представяне на акциите на тези банки и финансови компании, което допълнително ще посъживи борсата след стагниращите две години. Дано да се посъживи борсата. Защото най-важното нещо за борсата не е, че тя е място, където някой разменя някакви акции и пари и така нататък от единия джоб в другият. Тя не е просто кръжок по икономическо обучение, нещо такова, което да си мислят огром част от българите. Тя трябва да бъде развита като много важно нещо за борсата икономика. Ето споменаваме Телелинк. Борсата е начина да продадеш част от компанията си, която притежаваш, която си развил до сега. Борсата е и начин да събереш някакви пари, за да продължиш да се развиеш бързо. Много български менеджери някакси не я припознават като средство за набиране на капитал, да кажем, което би трябвало да е основна такава функция. При положение, че имаме по един пример на година, който остава малко в страни от мейнстрим медиите, нормално да се случи това. Но пък ако видим следващите 3, 4, 5 години няколко такива публични предлагания всяка година, които не само да донесат печалби на акционерите, които влизат в тази компания, да докажат, че всъщност това е начина да стигнеш от един малък семейен бизнес, да го разраснеш на някакъв етап, да го развиеш като една модерна корпорация, която не зависи просто от... Един човек. От един човек, да. Защото това не е
прищявка или нещо измислено 17-18 век, просто така за някои хора да станат богати. Всъщност това вече е неразривна част от икономическият растеж и от управлението на спестяванията на хората, защото срещу акциите, срещу тях трябва да стоят парите на спестителите, независимо дали е през пенсионен фонд или просто депозитите, които някои хора имат и искат да получат някаква доходност повече. Окей, на Форекс пазара какво се случва с основните валути? Долари, евро, британски паунди, франкове, йени? Нещо интересно юани. Има ли да кажем? Нека да видим за юаните. Да кажем и за юаните нещо. Юаните, да. Юаната се справя доста добре и то защото САЩ те кажа, че Китай не манипулира валутния си курс, но пък започват да гледат с голямо внимание към Швейцарската централна банка, като много по-добър манипулатор в това отношение, защото всъщност, ако искаме да бъдем откровени, и това са анализи в световен мащаб правени, Китай не манипулира толкова валутата си, колкото го прави Швейцарската централна банка. Така че, може би виждаме и някакви признаци на доверие в китайската икономика и в китайските инвеститори, че тази сделка ще бъде положителна. Защото през последните 3-4 месеца имахме предимно разминаване на това какво показва китайския пазар, какво показва китайската валута спрямо това, което се случва на американския пазар по отношение на търговската сделка. Оптимизма в САЩ в началото беше посрещан с абсолютен скептицизъм в Китай. Едва последните няколко седмици започна да се вижда това, такъв ентусиазъм в инвеститорите. Аз не смятам, че предстои 20-30% растеж на китайската борса или на китайския юан, но пък това в някаква степен ще съвпадне с очакванията, че ми първото три месече ще има някакво активизиране на глобалната економика. Макар и сравнително слабо, но то ще бъде факт. С европейските акции какво се случва? Европейските акции също са на доста високи нива. Индексите са на близо рекордите или поне през предишните няколко години. Ентусиазъм трудно би го нарекал, също се влияят от тези фактори. Но това, което трябва да споменем е, че все повече и повече пари на европейските инвеститори се насочват през борсово-търговни фондове в Европа и оттам подпомагат европейските компании. Но проблемът е в мащабите на индустриалната рецесия, която има в Европа. Тя продължава вече втора година. Докато ако може да кажем, че има някаква индустриална рецесия, някакъв спад на индустрията в САЩ от 3 месеца, 3-4 месеца, в Европа е повече от година. И това в някаква степен кара големите индустриални имена да не се представят добре. От друга страна пък стабилни, реномирани компании, като BMW, Daimler и така нататък, въпреки проблемите, които имат в реалния си бизнес, си остават акции с една висока доходност, дивиденти. Много по-висока, отколкото дори традиционни дивидендни фирми в щат. Конкретно автомобилните компании имат много сериозни проблеми в момента, защото в глобален мащаб търсенето пада и продажбите съответно падат. Едновременно с това цялата автомобилна индустрия преминава през най-голямата трансформация в своята история, именно към електроавтомобили. Това нещо ги натиска да инвестират огромни количества пари. Така че не е изненада, че и те страдат, се опитвам да кажа. Страдането идва от китайския пазар основ, който на практика загубя между една четвъртия на трета от продажбите на нови автомобили. Това е най-големият пазар в света на автомобили. Имаше слабост и в Европа, вероятно и в много други страни, но те не са толкова значими пазари, разбира се. Фактът е, че потребителите продължават да си купуват скъпи и луксозни автомобили. И ако погледнем следващото десетилетие, тази тенденция ще трябва да се върне. Защото от нормалният семейен автомобил в Америка, например, вече струва два пъти повече, отколкото е бил преди 7-8 години. Номинално. Просто защото е по-голям, по-мощен, с повече екстри и така нататък. А хората не могат да си позволят такъв голям разход. Или в един момент ще трябва да му плащат големите дългове, на които са натрупани по лизинга на този автомобил. Само ипотечният кредит в Съединените щати надхвърля 15 трилиона долара. Ипотеките. Студентският дълг, който е една десета от това и който е бил 10 пъти по-малък при 10 години, това много сериозно показва, че първо, инфлацията, която всички пишат, че не съществува, съществува, защото най-малкото разходите се трупат много по-бързо. Разходите за образование също важи
и за медицина. Щом ипотеките са се качили, значи разходите за жилища са се качили. Но най-инфлацията показват една ниска инфлация. Ето това е най-големият проблем за световната економика следващата една, две, три години. Че когато инфлацията започне да се усеща, хората ще се усетят бедни. И оттам ще падне потребителското доверие, разходите на потребители, защото ние говорим сега за индустриална рецесия, но глобалната економика не е в толкова лошо състояние. Ние говорим за растеж в Европа от 1%. Вярно най-слабият, но не е това, което беше 2012-2013 година, което беше отрицателно. В САЩ говорим за 2-3% растеж, но той пак не е страшно нисък. Това са едни сравнително слаби резултати, но далеч от кризисни драматична ситуация, защото те се държат именно тези потребителски разходи. И когато централните банкери видят инфлация, когато хората усетят, че харчат прекалено много повече, отколкото, тогава ще дойдат проблемите. Да кажем и за петрола няколко думи. Какво става при него? Петролът става такъв рок-н-рол, че трейдерите със сигурност са загубили съня си последните няколко седмици около ситуацията в Иран. Имаме едно ниво от $65, което се оказва много сериозно, много трудно за преодоляване. Оказва се устойчиво. Много бързо нещата се стабилизират оттам. За щастие, защото $5 растеж на петролът, на американският или на европейският заедно, се движат, означава 0,1% по-малко растеж в световен мащаб. Така че глобалната економика е загубила 0,2% само за 2 месеца от потенциала си за растеж. Ясно е, че нещата ще се успокоях. Защото ескалация, нито една от двете страни, САЩ и Иран, нямаха нужда от война. Нито могат да спечелят от нея, нито биха желали тя да продължи. И сега виждаме едно поевтиняване на петрола поради проста причина, че има достатъчно производство в световен мащаб, за да се държи цената около $52-3 до $58. Този диапазон, който цялата минала година беше показан като много устойчив. И сега просто нещата се връщат от това краткосрочно неравновесие около събитията с Иран, които видяхме. Добре, благодаря много за коментара ви. Желая успех. Цветослав Цачев, гост в студиото на Клуб Инвестор. Дано сме ви били интересни. Това беше всичко от екипа на Клуб Инвестор за тая седмица. Благодаря ви, че бяхте с